Много често при анализирането на трафика по мрежата използваме продуктът Wireshark. Wireshark е изключително мощен инструмент, който е напълно безплатен и с отворен код. Wireshark предоставя много богати възможности, но това не е единственият пакет, който може да се използва за анализиране на трафика. Wireshark може да работи под управлението на Windows, Linux и други операционни системи, докато един негов аналог за Microsoft Windows е Colasoft CAPSA. Colasoft CAPSA отново е мощен инструмент, който има изключително удобен графичен интерфейс, а също така може да бъде изтеглен абсолютно безплатно от сайта colasoft.com. В секцията Downloads може да видите, че имаме няколко варианта на CAPSA. CAPSA Enterprise, CAPSA Professional, платени версии на продукта, а също така в групата Freeware може да бъде изтеглен CAPSA Free. CAPSA Free текущата версия е 7.8 и големината на инсталационния файл е приблизително 60 МB. Виждате също така, че CAPSA Free работи под Windows XP 2003 до съответно 8.1. След като натиснете линка за изтегляне, е необходимо да въведете вашето име, фамилия, държавата, в която се намирате, а също така и имейл, на който да бъде изпратен ключа за активиране на Colasoft CAPSA. Попълването на тази информация не ви обвързва с закупуване на продукта, а ще получите ключ, който активира безплатната версия за рамките на период от една година. След изтичането на този период отново трябва да активирате CAPSA, като реквестнете или заявите нов ключ. Ще въведа моят имейл, след което ще потвърдя изтеглянето и ще изтегля инсталационния файл на CAPSA. Изтеглянето на инсталационния файл почти приключи, след което ще стартираме и процедурата по инсталиране. Потвърждавам споразумението за използването на софтуера. Също така директорията, в която ще бъде инсталиран, а от опциите за допълнителните инструменти към CAPSA могат да бъдат посочени няколко много полезни програми. Например, MarkScanner, инструмент, който сканира дадени мрежови сегменти и открива включените към него устройства, съответно техните MAC адреси и IP адреси. PingTool, инструмент за графична информация за резултатите от изпращането на ICMP request пакети. Packet Player, много мощен инструмент за повторно изпращане на пакети, и Packet Builder, изключително удобен инструмент за генериране на пакети с произволна информация в тях. Аз ще избера Full Install, което включва CAPSA 7 и всичките допълнителни инструменти. Разбира се, групата, в която ще бъде инсталиран. Също така дали имаме да бъде поставен икона на десктопа и в Quick Start групата. Последния прозорец потвърждавам инсталационната процедура. Инсталирането на CAPSA отнема по-малко от минута, след което инструментът е готов за работа. Също така, виждате, че е необходимо при стартирането на CAPSA да имате административни права. Това се налага от факта, че събирането на пакети през мрежовият интерфейс се прави в тъй наречен Promiscuous Mode и цялата информация, която постъпва към вашето устройство, ще бъде записвана.
ColaSoft Capsa се инсталира успешно, след което може да стартирате продукта или от иконата на десктопа, или от Programs, или директно като изберете Launch, Program и Finish. Първоначалното стартиране на Capsa изисква повторно потвърждаване на лиценза за използване и въвеждане на серийния номер, който е получен. Аз ще въведа серийния номер, който получих на електронната поща, която въведах при изтеглянето на продукта. Също така една неточност от моя страна. ColaSoft Capsa с номер, който се получава, се лицензира не за интервал от 12 месеца, а за 4 месеца, след което е необходимо повторно лицензиране, отново с безплатен ключ. Виждате, че въведеният сериен номер, който получих на електронната поща, е активен и вече ColaSoft Capsa е активиран. Тази процедура се извършва само еднократно, след което е необходимо да потвърдите дали искате да тествате временно пълните възможности на Capsa Enterprise или съответно да преминете към по-ограничения вариант, който е безплатната версия. Разликите, които са с безплатната версия, е, че при Capsa Free нямаме вградените механизми за директно наблюдение на бежични мрежи. Също така записването на трафика може да стане не повече от 4 часа. Само първите 10 IP адреса ще бъдат анализирани и също така в списъка може да видите допълнителните ограничения, които има. Това е основният интерфейс на Capsa Free. Най-горе в ляво, основната икона, можете да стартирате нов анализ, да конфигурирате бекъп на конфигурационните параметри на Capsa, също така да получите достъп до ресурсите, свързани с инструмента, форума на ColaSoft и информация за продуктите. Тук е допълнена опцията за реинсталиране на лицензии и повторно активиране, също така проверка дали има по-нова версия на Capsa и разбира се About. Най-долу вдясно до бутона Exit е бутонът Options, с който можете да промените някои от основните системни настройки. В случая информация за декодера, протоколите не можете да ги промените в безплатната версия, необходимо да имате минимум Professional. Също така опцията за репорти не може да се използва в безплатната версия. На практика може да промените настройките на програмата във връзка с техният графичен интерфейс, декодера и също така начин, по който се извежда информация за данните. Основният прозорец на Capsa е разделен на няколко части. Първата част е Capture, втората опция е Replay. В Capture може да бъде стартиран анализ, който да събере информация за пакетите, които се получават по мрежата, също така да се извърши филтриране на получените данни на базата на това какъв целеви анализ трябва да бъде стартиран. В най-горната част на екрана се вижда списък с интерфейсите, които са налични на устройството. В случая има само един единствен наличен интерфейс. Виждате неговият IP адрес 10.02.15, колко пакета в секунда постъпват, колко байта в секунда постъпват, също така скоростта на интерфейсът, броят на постъпилите пакети и натоварването. В графиката под списъка с интерфейси се вижда натоварването на избраният интерфейс. Виждате, че имаме една пикова стойност, докато в момента има сравнително константен трафик. В най-долната част на основната страница може да бъде избран типа на анализ. Full анализ, който съдържа всички модули за филтриране и анализиране на трафика. Traffic Monitor, който в последствие променя графичният интерфейс на Capsa, така че да се акцентира върху наблюдението на трафика. Аналогично, анализ на HTTP протокола, анализ на email протоколите, DNS анализ, FTP анализ или анализ на протоколите за обмяна на съобщения. Аз ще избера Full Analysis. Посочил съм Local Area Connection като интерфейс, след което, натискайки бутона Start, стартираме
и записването на пакетите. Виждате, че в момента интерфейсът на капса се промени и имаме няколко допълнителни менюта. Меню Анализ, меню System, меню Tools и меню Views. В анализ може да изберете адаптора, може да спрете анализа, да го стартирате. Също така имаме основните настройки на профила на анализ, групите нодове, таблицата с имената на устройствата, обектите, включително много мощни функции за създаване на филтър, които малко по-късно ще дискутираме, журналът и разбира се експортирането на данните за журнала. Графично се показва натоварването на мрежовите интерфейси, като процент, също така като пакети в секунда, пакетите, които сме учели като натоварване, а предпоследната графика, която се вижда, по-точно предпоследният обект, графично показва до каква степен в момента е запълнен буфера за данни, който е използван от капса. В долната част под менюто имаме разделение на няколко части. В ляво е една дървовидна структура, в която може да бъде избран, например, кой протокол да се анализира по MAC адреси, съответно разделение на трафика или други. В средната част на страницата имаме няколко групи, като първата е дашборд, една статистика и обобщена информация за натоварването, summary в табличен вид информацията, протоколи и други групи, с малко ще ги обсъдиме, ще се върна на дашборд, а в дясно има меню за онлайн ресурси, в случая препратки към сайта на Colasoft. Това ще го затворя. Статистиката, която се вижда в дашборд, е обобщена и тя показва процентното натоварване на интерфейса, също така броя байтове, които са преминали като трафик. В долната част се вижда IP адресите, които имат най-голямо отношение към трафика, които са генерирали най-много пакети, а също така в долната част в дясно и използваните протоколи. Втората група с описание на данните след Dashboard е Summary. В Summary Colasoft Capsa визуализира информация за трафика, като тук се включват общи обем от байтове, броя пакети, също така текущо натоварване в процент, както байта за секунда и пакети за секунда. Този тип анализ е разделен също така на Broadcast трафик, Multicast трафик. Веднага след разпределението по тип на трафика, следва и една статистика, свързана с информация за големината на пакетите. Ако големината е по-малка или равна на 64 байта, се визуализира съответния брой. Отново, колко байта информация е пренесена с малките пакети, натоварването. Статистиката продължава, като големината на пакета се разделя между 65 и 127 байта, 128 255 байта, 256 до 511 и така нататък до най-големите пакети, които са по-големи или равни 1518 байта. Статистиката в Summary частта продължава с информация за адресите, броят на учени MAC адреси, IP адресите, които се използват, също така колко тези адреси са локални и колко са отдалечени. По-нататъка е статистиката за протоколите, общия брой протоколи, които се използват, колко от тях са на Data Link нивото спрямо 8 модела на каналното ниво, колко са мрежови, колко са транспортни, сесийни на представителното на приложното ниво. Вижда се, че обмяната на трафика по MAC адреси има 3 участващи системи, 3 нода. При IP адресите, при мрежовите адреси са 10 нода. Също така, от гледна точка на TCP и UDP, сесиите имам 8 към 9. В Summary частта следва информация за TCP протокола, която съдържа общия брой изпратени сегменти с флага Synchronize в единица, колко пъти имаме Synchronize и Acknowledge, Finalize и Reset. Следва секция с аларми, ако има налични, анализ на DNS трафика, колко запитвания имаме, колко отговора, обща статистика за имейлите, обща статистика за FTP трафика и разбира се за HTTP трафика. В лявата част на екрана на капса е една дървовидна структура, в която може да бъде избран съответно протокол, те наречен MAC Explorer, който позволява да филтрираме на базата на MAC адресите и IP Explorer по IP адреси.
Ако изберете Protocol Explorer, виждате статистиката в Summary частта само за протоколите. Ако посочите, например, Ethernet 2, статистиката се филтрира само и единствено за Ethernet протокола. Може да допълните примерно за IP, ARP и другите протоколи, които са били открити. Аналогично филтрирането на трафика спрямо таблицата в Summary секцията може да стане на базата на MAC адреси, в локалния сегмент, Broadcast трафик, Multicast ако има и по същия начин за IP адресите. Summary секцията е изключително полезна, ако трябва да анализирате обобщения трафик, който преминава и да направите една обща статистика, свързана с текущата работа на вашата мрежа. След Summary секцията следва протокол, в която отново се визуализират в дъговиден вид протоколите, които са били открити. В случая Ethernet 2, най-често мрежовия протокол е IP, пренасени UDP протоколи. Ако отворим веб страница, ще инициираме трафик, който е свързан с HTTP протокола. И би трябвало статистиката веднага да бъде обновена. В случая аз бях избрал опцията за филтриране по MAC адреси. Връщайки на Full анализ, веднага виждате, че в протокол, в дървото, се появиха и останалите протоколи, които са били открити. В случаят IP, IP версия 4, ARP и IP версия 6. Ако изберете IP протокола, виждате транспортните протоколи UDP, TCP и вече в зависимост от избрания протокол, можете да получите детайлната статистика, съдържаща броя обменени байтове, пакетите, току-що колко бита за секунда се пренасят, колко пакета за секунда. В долната част на екрана, в Physical Endpoint, може да видите комуникиращите устройства на базата на техните MAC адреси, а при IP Endpoint на базата вече на тяхните IP адреси. Включително една интересна статистика, която може да наблюдавате, е те наречената GeoIP, кое устройство географски къде се намира. След полето за протоколи, следва групата Physical Endpoint, която дава възможност да се види трафика между отделните устройства на базата на техните MAC адреси. Избирайки дадено устройство, например устройство MAC адрес 52.54.00.123.502, може да видите IP адресите, които са комуникирали към това устройство. Тук е едно обвързване на Layer 2 и Layer 3 на 8 модела. Също така може да видите Broadcast адресите, Multicast адресите и съответният трафик. Отново, аналогично в Node Explorer може да филтрирате таблицата спрямо избрания протокол, MAC адрес или IP адрес. Аналогично на Physical Endpoint, опцията IP Endpoint показва кои устройства на базата на техните Layer 3 или мрежови адреси са комуникирали. В долната част на таблицата виждате отново в табличен вид представени нодовете на базата на тяхните IP адреси, времето на комуникация, обменения брой байтове, пакети, съответно кога е започнало първото изпращане на трафик, кога е приключил. Също така от тук може да видите подобна статистика за TCP сесиите между съответните устройства, както и за UDP трафика. Тази функция е изключително полезна, ако анализирате поведението на дадено устройство или на дадени приложения във вашата мрежа. Physical Endpoint показва кои устройства отново на базата на тяхните MAC адреси са комуникирали, времето за комуникация, броят обменени байтове, също така пакетите и отново началото и края на комуникацията. По подобен начин може да видите и IP Conversation групата. TCP Conversation показва отделните TCP сесии, които са преминали, като избирайки дадено устройство, информацията, която се помества в долната част на екрана е по-подробна и тук се включва съответно от даденият пакет хедера, в случая може да видите номерът на пакета, дължината на пакета, MAC адреса, който се използва на източника на получателя. Това е на базата на на хедера, на рамките, които имаме на каналното ниво. По-нататък отново има информация от хедера на сегмента. Една полезна функционалност, която Colasoft CAPSA поддържа, е Data Flow,
която директно декодира информацията, която е била пренесена с тази TCP сесия, разбира се, ако данните не са криптирани. И също така Time Sequence, която опция декодира пакетите и визуализира в графичен вид обмяната на флагове. В случая можете много лесно да видите. Първоначално имаме Three-way handshake за TCP протокола, Synchronize, Synchronize и Acknowledge, обмяната на данни, потвърждението, също така и прекъсването на сесията, Finalize и съответно Acknowledge. Разбира се, тази статистика, тази информация е посочена спрямо относителен интервал от време от засичането на първия пакет и е полезна да видите дали Three-way handshake преминава успешно, дали имате забавения. Също така може да анализирате големината на някои от параметрите на TCP протокола, като например размерът на прозорец. Аналогично на TCP Conversation, групата UDP Conversation съдържа информация за UDP трафика, дейтаграмите, които са пренесени между устройствата, като разбира се имаме отделните пакети, информацията за пакета, имаме поток от информация, който декодира изпратените данни, но разбира се, заради характера на протокол UDP нямаме аналогичната опция, която беше при TCP Time Sequence. Следващата група е порт, която показва на кой порт, съответно Destination порт, и за кой транспортен протокол, колко пакети са минали, какъв е бил брой на байтовете и други. Matrix показва в графичен вид някои от най-важните параметри на комуникацията във вашата мрежа, в случая кои нодове в момента комуникират, също така и труплота, пропускателната способност между тях, натоварването, което те генерират на вашата мрежова преносна среда. Статистиката може да бъде по MAC адрес, също така може да бъде и по IP адрес, като в зелено са маркирани трафика, който има от текущото устройство. Колкото е по-дебела линията, това означава, че имаме и повече трафик, който се генерира от дадената система. Например, нека да опитаме да отворим веб страница. Виждате, че трафика, който се генерира, е сравнително малък, но сметка на това към няколко отдалечени устройства. Ако задържите курсора на мишката върху даденият адрес, може да видите информация колко пакет са изпратени към него, съответно кой е IP адрес. Допълнително може да генерирате нови матрици, ако е необходимо, като всяка една матрица трябва да има име, броят на нодовете, които ще бъдат анализирани, дали на базата на техния MAC или Layer 3 адрес, типа на трафика, Unicast, Multicast и Broadcast, също така и по какъв критерий да бъдат сортирани данните. В случая по отделен нод, по сесия и разбира се кой да е параметър, който използва сортиране. Например, общ брой пакети, получени пакети, изпратени пакети, брой байтове и други. Можете да редактирате някои от матриците, които са създадени, също така и тази, която е под разбиране, да изтриете матрица или да ресетнете данните в матрицата. В случай това е последната икона. Ако ресетна данните, информацията, която е била съхранена в нея, ще бъде причислена отново. От иконите над матрицата може да изберете отново какво да се визуализира. Тези 4 опции съвпадат с опциите, които са вляво с големите икони. Следва големината на шрифта, може да изберете колко да е голям. Също така някои от параметрите, цветовете на връзките, които се използват и разбира се интервалът за упресняване на данните. Между 1 секунда и 10 минути по подразбиране е 10 секунди, като има и опцията Manual Refresh, което означава, че всеки път да се обновят данните, трябва да натиснете бутона Refresh. Превключих трафика на матрицата спрямо 1 секунда и вече може да наблюдавате сравнително по-бързо какво се случва с вашата мрежа. Следващата група е една от най-важните и тя е Packet. Групата Packet съдържа информация за всеки един от пакетите, които CoreSoft се записва в своя буфер, като имаме номер на пакета, абсолютното време, в което е бил получен пакета, Source IP адрес, Destination IP адрес, протоколът, който е пренесен, големината в байтове и допълнителната информация. Ако изберете някои от пакетите, в долната част под таблицата
се вижда в дървовиден вид отново информация за пакета, номера, дължината, timestamp. Това е информация за датата и часа на получаване. Следват данните, които са от хедера на рамката, destination адрес, source адрес, протокола, ethertype. Следва хедера на IP пакета, версията, която е 4, адресите, допълнителните полета. В случая пренасяме TCP, следват данните от TCP сегмента, най-накрая са и данните от пакета. Ако посочите върху Ethernet Type 2, върху общата група, веднага в долната част на страницата, където е 16-тичното представяне на записаните данни, се маркира само и единствено хедера на рамката. В случая, избирайки върху IP, маркираме хедера на IP пакета, TCP това е хедера на сегмент. Ако избера някои от опциите, например Destination адресът, веднага Colasoft Capsa маркира в долната част на екрана единствено полето, което съдържа Destination адреса в хедера на рамката. Аналогично, например Time to Leave, което се намира в хедерът на пакета. По този начин можете да проверите информацията за отделните пакети, като с двоен клик върху дадения пакет се отваря нов прозорец, в който имаме необходимите данни. Разбира се, с бутоните Next и Previous можем да анализираме следващия предишен пакет, който е бил записан. След малко ще се върнем отново към информацията за пакетите, за да ви демонстрирам как да използвате филтрите. Предпоследната група е свързана с журналите. Това е информацията, която се записва в тъй наречените лог файлове от Colasoft Capsa. Имаме общия журнал, журнала за DNS заявките, нещо, което е изключително полезно, за да видите евентуално вашите потребители или вашето устройство какви DNS запитвания изпращат към DNS сервера, журналът за имейл, в случай нямаме информация, FTP, ICQ, MSN и Yahoo логовете. Последната група е за генерирането на доклади, но за съжаление безплатната версия на Capsa тя не е включена. Една от най-важните функции на софтуера, който се използва за анализиране на мрежовия трафик, е възможността да се филтрират пакетите, които да бъдат визуализирани и в последствие проверени. Colasoft Capsa поддържа възможност за много гъвкаво генериране на филтри, като опциите могат да бъдат чрез директно графично конфигуриране на параметрите, както и тъй нареченият вариант за Advanced филтри. В случая виждате трафика, който е записан към момента. Имаме няколко протокола, имаме HTTP, имаме DHCP версия 6. Ако искам да се филтрират пакетите и да се визуализират единствено тези, които са свързани с DHCP за IP версия 6, мога да натисна дясното копче на мишката върху съответния пакет, след което Make Filter и да избера опцията Based on Source MAC адрес на рамката, Destination MAC адрес на рамката, комбинацията от Source и Destination MAC адреси. Разбира се, това, което аз мога да използвам, ще бъде и последната опция от менюто, която е базирана на протокола. В случая филтър ще бъде базиран на DHCP версия 6. Нека филтър да се казва DHCP версия 6 тест, след което мога да потвърдя с OK, а опцията Advanced Filter ми позволява да видя как ще се редуцира броя на пакетите на базата на постъпващата информация, параметрите, по които отхвърляме или пускаме пакета към изхода, съответно на функцията за визуализиране, като тук има опция да се добавят паралелно, например протокол, адресът да бъде MAC адресът, примерно да е само нули, или да кажем големината на пакета да бъде по-голяма от 1 байт. Виждате, че опцията за разширеното изграждане на филтрите Advanced Filter е много гъвкава, а графичното представяне на начин, по който ще работи самият филтър, неговият алгоритъм е изключително удобно. Ще остава филтър да бъде единствено входящ трафик, филтриран протокол да бъде DHCP версия 6 и изходящ трафик. Филтъра мога да го поставя на няколко места. В случая анализиран обект, който не се поддържа от free версията, дисплей, който отново се поддържа от free версията, Capture Filter, това е какъв тип пакети единствено да бъдат пропуснати и съответно записани към
лога към файла, в който съхраняваме информацията с пакетите, или output, което отново се поддържа от безплатната версия на Colasoft. Така че в Capture ще пропусна единствено пакетите, които са на базата на DHCP версия 6 Test Filter. Входящия трафик ще премина към DHCP версия 6 филтъра. Пакетите, които отговарят на условието, ще бъдат пропуснати към анализатора. Тези, които отговарят на условието, ще бъдат отхвърлени. И виждате в момента, че вече филтърът е поставен. Ще пусна отново събирането на пакетите и в момента няма да имаме входящ трафик, тъй като нямаме DHCP версия 6 заявки. Ако разшириме филтъра от Capture Filter, добавя също така да разрешаваме и HTTP трафика. Виждате, че в момента пакетите, които се записват, са или HTTP, или съответно тези, които ще бъдат за DHCP версия 6. Освен гъвкавата възможност за генериране на филтри, в безплатният инструмент Colasoft CAPSA са включени и няколко допълнителни пакета, които са свързани с графичен пинг, в случай изпращане на echo request заявка и визуализиране на информацията за отговора, например ping до ictacademy.bg, мога да стартирам пинга, след което да видя графично какво е времето за отговор, което имам. Сравнително удобен инструмент от гледна точка на начина на визуализиране на информацията. Графиката може да бъде включена към отчет или към доклади, тъй като показва еднозначно работата на мрежата и съответната производителност, поне от гледна точка на ICMP трафика. Разбира се, абсолютно аналогична информация може да получите и с чисто текстовите инструменти Ping или с други пакети. По-важният инструмент е Max Scanner, който ни позволява да стартираме сканиране на мрежовият сегмент и да научим какви са различните нодове, които са включени към сегмента. В случая IP адресът и MAC адресът, на който отговаря. Също така, тази информация може да бъде записана в базата данни, която Max Scanner инструментът поддържа, и в последствие да бъде анализирана дали са появили нови устройства или не. След като Colasoft запише необходимия брой пакети за вашият анализ, можете от менюто, основното меню на програмата, да изберете опцията Export Packets, след което да експортирате всички пакети в някои от по-популярните формати. Например, формата на Colasoft. Също така може да използвате формата, например, на Wireshark, Pickup Next Generation или да кажем пакет на Etherpik. Аз ще експортирам пакетите към форматът на Colasoft CAPSA. Инструментът Packet Player ми позволява да препрата отново по мрежата генериран пакет или цялата последователност от пакети. Избирам мрежовият адаптер на системата, бутонът Add, с който посочвам файла, в който са пакетите. Разбира се, тяхното съдържание може да бъде модифицирано. Скоростта на повторно изпращане. Дали да бъде 1:1 спрямо релативното време на получаване на пакета, дали да бъде забавено или с максималната скорост без получава изчакване, колко пъти да бъдат изпратени пакетите. По подразбиране един път, разбира се, може да окажете, например, 10 пъти да си изпратят всички пакети, които са били записани, а 0 ще се изпращат в един непрекъснат затворен цикъл. След което, чрез натискане на бутона Play, пакетите, които са били записани, се изпращат отново към мрежата. Включително, виждате, че имаме едно забавяне, тъй като информацията, която е записана в файла, сме оказали да се изпраща 1:1 съгласно времето на получаване. Ще спра изпращането, ще избера опцията Burst, след което ще пусна пакетите. И виждате, че всеки един от пакетите се изпрати веднага, без да имаме необходимото изчакване, което е на базата на времевите интервали от файла с пакети. По този начин може да се направи тъй наречената Packet Replay атака, с която предварително записан трафик, евентуално модифициран, да бъде изпратен отново по мрежата.
Последният безплатен инструмент, който е включен към Colasoft капса, е Packet Builder. Packet Builder е изключително мощен инструмент, който ни позволява да генерираме с пакети, също така да редактираме и предварително записани пакети. Как мога да добавя пакет? Натискайки бутона Add, избирам типа на пакета, например TCP пакет, след което в дървовидната структура трябва да попълня необходимата информация. Например, Source IP адресът нека да бъде 1234, Destination IP адресът 255.255.255.255, Destination MAC адресът FFFFFF, Broadcast MAC, Source адресът нека да е празен, например Urgent Pointer да бъде единица, Enter Date да бъде единица. По този начин мога да модифицирам всяко едно поле от пакета, да го запиша като файл, а също така да го изпратя и директно от Packet Builder инструмента. За целта избирам кой е адаптора, потвърждавам с OK, след което, избирайки пакета, мога да натисна Send и аналогично пакета да го изпратя, например, 100 пъти в бърз мод, без да има никакво изчакване. Също така, Packet Player позволява да изпратим пакетите по мрежата, а разбира се, модифицирайки информацията с Packet Builder, дава възможност да се направи много по-сериозен анализ и на системите за сигурност, например на IPS системата или на вашия firewall. В Packet Builder можете да импортирате данните от файла, в който са записани пакет. Например, преди малко от Colasoft експортирах информацията в файла Packets. Импортирам информацията, след което всеки един от пакетите, който е бил записан във файла, мога да видя неговите параметри, да ги модифицирам, да го запиша отново и вече да генерирам новата последователност от пакети, която да бъде изпратена по мрежата. Colasoft Capsa е изключително мощен инструмент, въпреки някои от функциите, които не са включени в безплатната версия. Разбира се, ако се занимавате по-сериозно с анализ на мрежовия трафик, би ли препоръчал да закупите платената версия, която е Professional. Опциите, които са допълнени към нея, има разширение на филтрите, също така една изключително полезна опция за задълбочени анализи, които на базата на събраният и анализиран трафик от вашата мрежа могат да дадат насоки, евентуално за това какви потенциални проблеми са възникнали, евентуално дали е необходимо да видите и да вземете някакви мерки. Благодаря ви за вниманието.